Здравейте, приятели! Намираме се на язовир Доспат. Едно прекрасно място. Виждате времето уникално. Сега ще направим една демонстрация тук. Да си направим кафе на полеви условия с тази прекрасна кафемашина. За целта имаме необходимите материали и предлагам да пристъпим към изпълнението на задачата. Това е уникална кафемашина. Има си резервуарче за поставяне на капсули. Кафемашината работи с специални капсули. Ето капсулите. Уникални са. Имаме и на Starbucks, но от сега ще изпълним с тези. Това е безкофеиново кафе. За целта ще трябва да поставим в резервуарчето, което се намира от горната страна, водичка. Дозичката за едно кафенце. Слагаме капачето. Ето една капсулка без кофеиново кафе. Може да се постави също, има резервуарче и пазител. Предлагам да пристъпим към изпълнение на ароматното кафе, което ще се насладите на визуалният ефект. Ето бутончето, стартираме. За целта правиме задържане на бутона, чуваме сигналът и кафенцето трябва да потече. Това уникално кафе, професионално кафе се получава. Насладете се на каймака, уникален каймак, горещо кафе на язовир Доспат. Заповядайте, риболова също е уникален към този момент. Насладете се на приятно кафе сред гората и също така природата, която никъде другаде по света не може да намерите. Ето кафенцето готово. Вижте уникалното кафе. Полеви условия, горещо, ароматно. Язовир Сърница, релаксът е пълен.